Tens of thousands of people protested against Bulgaria's government in Sofia and other cities on December 10th. The demonstrations were triggered by the ruling coalition's budget plans. Ставка искаме, друго нищо не искаме от тях. Много силно се надявам, че тази вълна всъщност ще премине в една много по-висока избирателна активност, която да промени цвета на правителството, което имаме.